Хей, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа подготовката за рождения ден на Флери, първа част. Да ви изясня малко, подготовката за рождения ден се съдържа от 4 части. И това е първа част. За начало, нашите героини ще трябва да отидат на пазар и да си изберат дрехи, как да се оправят, какво да си сложат и такива неща. Нека да започваме с Briar Beauty. Дорей! Какво искаш? Тък му бях заспала. Трябва да дойдеш с мен на пазар. Идвам след на пазар ли? Защо аз? Аз ще трябва да спя. Бе, туралей. Сега с кой да отида? Кой ще ми помага? Аз ще ти помагам. Ще ходя на рождения ден на Флери. Това е подготовката и аз трябва да си направя прическа. Виж моите кадрици как са спаднали. Ужасна ми е косата. Ще трябва да ходя на фризьор другата седмица, за да ми оправи косата, защото е ужасна. Кадриците ми са се съсипали. Аз ще трябва да отида да потърся нов стайл. Ще тръгваме ли? Разбира се. Здрасти, Епъл. Хей, здравейте! Къде отивате? Аз ще ходя на пазар. И аз ще ходя на пазар. Отиваме да пазаруваме за рождения ден на Флери. Рождения ден на Флери? Разбира се. Така ли? Аз мислех само да ходя на пазар, защото трябва да си таковам... Тоест, трябва да си накъдри косата. Ужасна е. Да, разбирам те. Но не знаеш ли за рождения ден на Флери? Не, изобщо даже. Между другото, някой ми беше поканил някаква покана, но аз не я прочетох. Бях заета да ям ябълки. Дай да видя поканата. За Бога, това е поканата на Флери за рождения й ден. Явно съм поканена. И аз трябва да ходя на пазар. Бързо, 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 бързо. Както виждам, с вас е и Мади. Ей, Мади, чакай ме. Хей, Вие с Рейвън вече сте тук. Да, бяхме преди половин час и не можем да си изберем рокли, нито и визия. Аз си избрах ето тази рокля. Много е красива. Чакайте, че падна. Красота. Красива е. Пък аз ще ходя да ми направят едри кадрици, т.е. букли, за да изглеждам по-добре на рождения ден на Флери. Като ми казваш тази идея, аз ще отида на фризьор. Пък аз ще отида на гримьор. Аз също ще ходя на гримьор, защото грима ми е ужасен. Не мога да си го направя. А за рождения ден на Флери, както казах, трябва да съм перфектна. Аз ще ходя да си купувам ролки. Аз също. Аз трябва да потърся номер на някакъв хубав фризьор. Май ние двете останахме да търсим гримьор. Да. Знаеш ли, преди малко гледах един сайт, където Viper и Горгон е много добра гримьорка и прави много красиви прически.
ще кажа веднага на Сирас. Аз ще ходя да си търся и нови обувки. Някакви за развлечение. Благодаря ви, приятели, че гледахте клипа за подготовката на Рейвън, Сирас, Брайър, Мади и Епъл за рождения ден на Флери Видагейст. За да гледате и другите части на приготвянето за рождения ден, просто напишете моето име Виктор Цветанов, което всъщност, какво мога да кажа, аз просто нямам думи. Харесайте клипа ми, харесвайте и другите ми клипове, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао, чао!